Най-добрият начин да се предпазите от лавина е да не попадате в лавина. Най-важното е мислете. Мисълта за собствената безопасност без съмнение е най-ценният помощник в зимната планина. Просто защото в България няма институция, която отблизо да следи снежните условия и степента на лавинна опасност. Всичкото това е оставено в ръцете на хората, които излизат извън пистите и карат във високата планина. Хората се сблъскват с една абсолютно нова вселена от неща, които трябва да научат. Дори времето да е слънчево и без валежи от сняг, каквото е през последните няколко дни, не означава, че излетите във високата планина са безопасни. Навлизайки в склона, упражнява малко по-голямо натоварване върху снежните пластове. Двата пласта се отцепват и горния се хлъзга върху по-долния. Това е нещо, което наричаме снежна дъска. Статистиката показва, че в планината най-много хора загиват не при големи лавини, които са относително предвидими, а при откъсване на подобни снежни дъски. Най-вероятното място това е наклон от 20 градуса, 25 градуса. Много често се образува на източни склонове, тъй като ветровете обикновено в България духат от запад на изток, натрупват сняг. Всяка стъпка извън пистата изисква специални знания и екипировка. Един от задължителните елементи е лавинният предавател. Цените варират от 350 до 600-700 лева могат да стигнат по-новите модели, но е животоспасяващо нещо. Веднъж като си го купите, в продължение на години го ползвате. Всеки един от нас го носи. Той излъчва на определена честота сигнал. В случай на лавинен инцидент, останалите хора, които са извън лавината, включват на режим търсене, което автоматично означава, че най-ефективни са приятелите, т.е. хората, с които сте излезли да карате ски в планината. Експертите съветват в потенциално опасните зони винаги да има само един член на групата, за да могат останалите да му помогнат в случай на снежно свличане или тежко падане. Ето, това представлява лавинната сонда, когато е събрана. Тя много бързо се опъва, така се мята, издърпва се и е готова за работа. В момента, в който аз го докосна, то е едно много специфично усещане, което също се тренира. Разбира се, че отдолу има човека, не е камък или пръст. Оставям сондата на място, за да не го загубя повече, след което започвам да използвам лавинната лопата, посредством която аз стигам до пострадали. Първите 15-20 минути след падането на лавината са решаващи. 80% от извадените в този период оцеляват. И въпреки, че спасителите от планинската спасителна служба са на своя пост денонощно, в случай на лавина пострадалите трябва да разчитат преди всичко на себе си и хората до тях. За да се организира лавинна акция, минава доста време и най-рано планинска спасителна служба може да стигне до пострадал час след като инцидента, зависи от зоната. За разлика от западните си колеги, българските планински спасители нямат собствен хеликоптер, с който бързо да достигат високите части на планината, където лавините не са рядкост. Затова те съветват да проверявате склоновете, по които ще се спускате, с бърз и сравнително лесен лавинен тест. Прокарвате през снега и много ясно си личи къде има нов пласт по съпротивлението, което оказва картата. Нас ни интересуват такива пластове, които са с много голяма разлика в плътността. Лавинният тест започва с отделянето на малък снежен блок на безопасно място от трасето за спускане. 10 удара с еднаква сила трябва да ни покажат как реагира снега при натоварване. 9. Ето на 9-я се сцепи един снежен блок. Сега ще ви го покажа. Ето това е снежната дъска, която при определено натоварване би тръгнало. Дори да не се справите с лавинния тест, следващите правила са задължителни.
Не карайте сами извън пистите, носете мобилните си телефони винаги с заредена батерия и избирайте трасетата за спускане според своите и уменията на хората до вас. А за да бъдат дните прекарани в планината истински празник, Българската асоциация по ски свободен и екстремен стил, заедно с Планинската спасителна служба, предлага практически курсове по лавинна безопасност. За тази сутрин Иван Георгиев, BTV.